Представител на фирмата, разработила играта, показва пред екипа ни как децата се упражняват по математика и едновременно с това истински се забавляват. Това е най-новата образователна система, при която децата могат да учат математика, да комбинират с физически движения и да играят игри. Нещо, което се прави за първи път в света и за нас е огромно удоволствие, че ние като българи сме автори на тази система. Кажете ни малко повече, примерно за една математическа задача, която как да бъде представена чрез тази система. Идеята е, че децата застават пред един сензор, който ги засича и те започват да управляват игрите със своите жестове. Примерно дигат си ръката и по този начин управляват един виртуален мерник, с който трябва да пукат грешните балони. В друга игра, в футбол, ще трябва да клякат и да скачат, за да преместят футболна топка до правилното място и с това да я ритнат, за да вкарат гол. Идеята е, че две деца да стават отпред и играят различните игри. Но за да отговарят правилно, трябва да решават задача по математика, които ако се справят добре, стават все по-трудни, ако не се справят добре, могат да станат по-лесни, но по този начин винаги игрите са интересни за децата. Защо се казва джампидо? Защото идва от думичката jump, което на английски означава скачам. Това е заложено в много голяма част от игрите. Аз за първи път видях тази игра на едно съвещание, което организира регионалния инспекторат по образованието през януари тази година и много я харесах. После колегите ходиха, няколко от началните учители ходиха на един демонстрационен урок в училище Бачо Киро и също се върнаха така много възторжени. Сега съм изключително доволна от този жест, който направи издателство Просвета, тъй като играта имаме благодарение на любезното съдействие и донорството на издателство Просвета. Това е една игра, която комбинира новите информационни технологии с необходимостта децата да се движат и необходимостта да се упражняват по математика. Математиката може да бъде както безкрайно приятна, така и безкрайно досадна. И това, което е хубаво в конкретния случай, е, че децата учат като играят и учат без да усещат. По-скоро не учат, а се упражняват. Става дума за математическа игра, която цели да продължи формирането на умения за смятане на ум. Ще я използваме в следобедните занимания, в полуинтернатните групи, тогава когато децата достатъчно много са седяли в училище, достатъчно са уморени и повече трудно се задържат на едно място. Те имат нужда от движение. Възпитателите от полуинтернатните групи вече са обучени и ще разнообразяват следобедните занимални. Играта може да се ползва от деца от 1 до 4 клас. Всяко ниво автоматично се адаптира към възможностите на конкретното дете. Сензорът, нужен за играта, е дарен на СОУ Емилиан Станев от издателство Просвета, каза директорът Кина Котларска. Тя информира, че ако децата покажат добри резултати след заниманията си с джампидо, ще бъдат закупени още подобни устройства.